Да отгледаш дете не е лесна работа. Отличен опит ви го казвам. Пък и ние хората сме може би единственият вид на планетата ни, който отделя толкова много време и средства за поколението си. При някои хора дори детството и напускането на башненото огнище става на 30 годишна възраст, но това е друг въпрос. Днес обаче съм решил да ви разкажа как стоят нещата при някои животни, които определено ще ви стреснат с жестокостта си. Аз съм Слави и сега ще ви представя топ 10 най-лоши родители в животинското царство. Искате още подобно съдържание? Ами няма проблем, просто се абонирайте за канала, напълно безплатно е, пък и ще получавате по минимум 2 видеа на седмица. А ако натиснете и камбанката, тя ще ви известява за тях. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги са тук и тук. А ако случайно ви се четат някои доста интересни тайни и загадки, свързани с България, света или пък с Вселената, може да вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви. Имате ли си вкъщи някое животинче? И ако да, какво е то? Пишете ми долу и да видим дали няма да попадне в днешната класация. Номер 10. Щъркелите. Ние всички обичаме щъркелите, защото са предвестници на пролета и предстоящото събуждане на природата. Да не говорим, че като видим една такава птица, най-накрая сваляме мартениците и си пожелаваме нещо. Нека погледнем обаче едно видео, в което щъркел изхвърля от гнездото едно от малките си. Не си мислете, че го учи да лети. Много е вероятно щъркелчето да не оцелее от това падане. Други видове по-големи птици също усмъртяват нарочно част от поколението си, но го правят не защото не харесват децата си. Всъщност те целенасочено намалят тяхната бройка, защото просто не могат да се грижат за всички. Ако храната е кът, трудно се изхранват 3-4 гърла и има вероятност всички да умрат от глад. А така майката жертва само едно дете, често най-слабото, за да могат да оцелеят другите. Не намразвайте щъркелите. Това е просто инстинкт и те го правят за тяхно добро. Номер 9. Заравящ се бръмбър. Просто няма как да не засегнем и света на насекомите, който е пълен с видни примери за лошо родителство. Може би най-лошата майка се оказва от вида заравящ се бръмбър, защото тя просто изяжда малкото, което я нервира най-много. Да, съвсем правилно чухте. Ако някой от лапетата я дразни така подобаващо, то става нейна плячка и в последствие храна за останалите деца. Абе луда работа. Майката бръмбър намира някое умряло животинче, най-често мишка, заравя я в земята и снася яйцата си в гниещата й плът. Когато ларвите се излюпят, тя започва да яде от плътта на гниещото животно и да я превръща в сокове, с които да изхранва поколението си. Често обаче храната не е достатъчна за някои и те ходят да досаждат на майка си за още, като я драскат по лицето. Когато обаче я изнервят достатъчно, тя ги изяжда и превръща тях в сокове като храна за останалите. Добре, че ние хората не правим така, защото до момента трябваше да съм изял малката над 400 пъти. Номер 8. Хипопотами. Ние сме далеч от тези огромни животни, но често ги свързваме с агресия, защото ги виждаме как постоянно се бият за нещо. Освен това се оказва, че те са и големи гадове с децата си. Има много примери, в които майка представя малкото на стадото и по все още неясни причини таткото и останалите нападат невръстното и го убиват. Майката естествено се опитва да го защити, но просто е безсилна и няма как срещу толкова много агресивни членове на групата.
Една версия е, че обикновено стадата от хипопотами са между 12 и 15 и когато тази бройка се надвиши, те убиват детето, за да спазят баланса. Тъй като те са изключително трудни за изучаване заради нападателната им природа, ние хората знаем прекалено малко за поведението им. Всъщност, изяждането на малки от бащите им не е рядкост. Крокодилите го правят постоянно. Сигурно сте го виждали по научно-популярните канали. Номер 7. Пандите. Знам, че ще ви е трудно да си помислите нещо лошо за пандите. Сладки са, редки са, екзотични са, но са и сред животните с отвратителни родителски навици. Много често пандите раждат близнаци, но по незнайни причини те избират да се грижат само за едното дете, оставяйки другото просто да умре. Бебетата се раждат абсолютно беззащитни. Те са слепи и тежат едва 1/1000 от теглото на майката, а тя трябва да ги топли и храни постоянно. Но някак си не намира време за двете. Природозащитниците обикновено обясняват това с факта, че бамбукът е изключително беден на хранителни вещества и майката просто няма как да се грижи за две деца. Служителите по парковете обаче ги изиграват, като постоянно ги сменят едно с друго, за да може да се ги отгледа и двете. Пък и без това пандите са застрашени. Номер 6. Тасманийски дявол. Сигурно по-възрастните от вас познават тасманийския дявол от забавните детски, когато бяхме малки. Но за лошата слава на това животно си има основателна причина. Освен супер отвратителния си нрав, техните захапки са сред най-силните в животинското царство. Майките от този вид са способни да родят до 50 бебета, но имат само 4 гърди, с които да ги изхранят. Хваната натясно още в ранните дни след раждането, мама дявол се позиционира някъде отстрани и организира своеобразен детмач между децата си за правото да бъдат кърмени и изхранвани. Естествено, по-слабите, които не могат да се доберат до млякото, умират. Така цели 92% от поколението, или около 46 бебета, са изгубени и не се знае защо природата е позволила подобна аномалия. Само 4 бебета продължават живота си. Как ви се струват родителите до тук? Изведнъж мама и тати станаха супер добрички и мили, нали? Ако видеото ви е харесало, праскайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме, защото следват някои от най-фрапантните примери. Номер 5. Гренландски тюлен. Безспорно едни от най-сладките диви животни са гренландските тюлени. В смисъл, вижте ги само. Бяла пухена топка, която веднага искаш да си вземеш вкъщи. Те обаче имат доста трудно детство. Майката също обожава своето малко. Нон-стоп се грижи за него, храни го, гушка го, топли го, милва го, но само в продължение на 12 дни. На 13-тия тя си вдига гълъбите, оставя го на произвола на съдбата и никога повече не се връща при него. За тези 12 дни на кърмене малкото надава по 2 кг на ден и расте по-бързо отколкото трябва, но само защото след като майката го остави, то прекарва месец и половина съвсем самичко на леда, преди да може да влезе в океана и да търси храна за себе си. През този период то губи повече от половината си тегло и е изключително уязвимо от към хищници. Затова само 30% от бебетата оцеляват. Номер 4. Хамстерите. Я ми кажете сега долу в коментарите, колко от вас имат хамстери за домашни любимци. Супер готини и сладки са, нали? Малки пухени топчици, които постоянно тичат на някъде и си играят. Не знам какво е и аз съм имал. Ако ги чифтосате, нищо чудно да видите как майката е родила 5-6 и си ги е гушнала някъде закътано. На следващия ден ставате и гледате, че са 4-5, ама няма нищо. Може би не сте ги преброили правилно предния ден. На следващия ден обаче са 2-3. Започвате да се усъмнявате, че нещо става. Малките просто изчезват.
Да, те изчезват, но обратно в корема на майка си, ама този път през устата. Много често хамстерите изяждат бебетата си, оставяйки едно или две, като все още не се знае защо проявяват такъв жесток канибализъм. Някои вярват, че майките са недохранени след раждането и търсят някакъв начин да компенсират. Други пък казват, че просто няма как да се грижат за всички. Затова, ако имате хамстери, гледайте да ги храните добре, особено ако са родили скоро. Номер 3. Лъвовете. Царете на животните могат да бъдат едни от най-жестоките родители в тяхното царство. Лъвиците по принцип са изключително любящи майки. Докато обаче прайдът не бъде превзет от някой нов, по-силен мъжкар. Тогава той веднага убива всички бебета и лъвиците не могат да направят нищо по въпроса. Те просто наблюдават отстрани как децата им биват удавени от новия по-силен мъжки и не правят нищо по въпроса, защото някак си усещат, че малките им дечица носят гените на по-слабия стар водач на групата, а не на по-силния нов, който го е победил. Смята се, че така новият господар на прайда заличава гените на предишния, пък и след като спре да кърми, лъвицата е готова за чифтосване. Сега един забавен експеримент. Ако вие трябваше да бъдете отгледани от някой от вече споменатите родители, то кои биха били те? Споделете долу в коментарите да се позабавлявам малко. Номер 2. Коалите. Едни от най-интересните животни на Австралия несъмнено са коалите. Много от вас ги смятат за супер сладички, но вече съм ви разказвал, че са доста агресивни, пък и пренасят куп болести. Ако все още обаче си мислите, че са готини и сладки, то нека ви разкажа какви родители са. Когато малкото се роди, то е едва 2-3 см, без косми и е сляпо. Придвижва се самичко до турбичката на майката, където ще прекара следващите 6-7 месеца, храняйки се с мляко. През това време расте, развива ушите си и отваря очи. Точно в този момент обаче, бебетата коали сменят млякото с нова храна, наречена пап, идваща от английското пуп, или преведено на български ако. Точно така. В един момент майката решава да храни малкото със собствените си екскременти. Поне акото е по-специално от обикновеното и така майката пренася микроби в храносмилателната система на малкото си, които са важни за оцеляването. Чак след няколко месеца на тази специална диета, вече ще бъде готово за листата от евкалипт. Номер 1. Куковицата. Несъмнено една от най-лошите майки в класацията е куковицата, която дори не се занимава с отглеждането на собственото си малко. Те изостават децата си преди изобщо да бъдат родени. Когато е готова да снесе яйце, куковицата намира гнездо на друг вид по-малка птица, издебва родителите да ги няма, избутва или изяжда едно от яйцата им и снася своето на негово място. Другите птици не подозират нищо, а куковицата просто изчезва и продължава с живота си. Най-лошото в случая е, че нейното дете се излюпва по-рано и расте значително по-бързо от останалите реални деца на прецаканата птица. Нараствайки, пилето куковица дори ги избутва от гнездото, те падат на земята и умират. Така злощастната птица трябва да изхранва чуждо дете, което освен всичко е убило собствените й деца. Понякога природата може да бъде наистина жестока. Искам сега да ми кажете, ама съвсем честно долу в коментарите, кое животинче според вас трябваше да е на първо място в днешната класация? Аз лично доста се двоумих и ще ми е интересно да чуя вашето мнение. Хаштаг бонус – конете. Я кажете, вие харесвате ли коне? Яздили ли сте някога? Аз лично не съм им особен фен, защото нещо не мога да им се доверя напълно, но както и да е. Нека сега обаче да ви разкажа за една
доста интересна практика, която майките имат. Когато те забременеят, започват да се, как да го кажа, чифтосват с всички жребци в стадото. Един след друг под ножа. Може да се чуете защо. Нали е вече бременна? За какво я да го прави? Всъщност обаче тя го прави с цел. Или по-скоро от страх. Когато малкото се роди, всеки един мъжки от стадото ще мисли, че е бащата и няма да го изгони или да го отритне. Мъжките коне може да са доста агресивни към бебетата, които не са техни. Така майката се застрахова да не бъде изключена заедно с малкото си, пък и си осигурява защитата на много татковци. Абе, хитра работа, не мислите ли? Хаштаг бонус номер 2. Черните орли. Да, знам, имаме и втори бонус, но просто примерите за лоши родители са прекалено много. Какво да направя? Прехвърляме се в Югоизточна Азия, където живее черният орел. Изключително красива и грациозна птица. Те обикновено имат по 2 пиленца, които обаче постоянно се карат и бият в гнездото. Обикновено майките знаят кога трябва да разтърват бебетата, за да не се наранят. Но не и черната орлица. Тя просто сяда отстрани на гнездото и наблюдава битката между двете от първия ред, без да предприеме нищо. Много често едното орле убива другото и вместо да тъгуват по някакъв начин, победителят и майката изяждат мъртвото пиле. Ето на това викам жесток естествен подбор и правилното значение на по-силният оцелява. Това е днес, приятели. Сега съм сигурен, че всеки от вас оценява родителите си и затова ви призовавам просто да отидете до тях и да им благодарите, че са ви отгледали. Ако пък оценявате това видео, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа. А и също да се абонирате за канала. Става супер лесно, от тук горе. А ако чукнете камбанката, ще ви известява, когато кача нещо ново. А ако случайно имате още свободно време, може да цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Гарантирам, че ще ви харесат. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!